Здравейте! Искаме да ви представим, намираме се в магазин Касида в град Пловдив. Искаме да ви презентираме най-новите продукти, които предлагаме в магазина. Това е детска количка Камарело на полския производител, като това конкретно е модела Carrera. Тази детска количка се характеризира така с няколко доста специфични неща и я прави доста ексклюзивна като продукт. Първото и основно нещо за продукта, което мога да спомена, че е изключително добре окомплектован. Тоест в самия комплект разполагаме с кожа за новородено, разполагаме с седалка за периода за след 6-тия месец, като тя е оборудвана с покривало за крачетата за зимата. В същото време имаме чанта за майката, в комплекта е включен дъждобран и комарник. Основните неща, на които трябва да обърнем внимание при този продукт, са следните. Изключително лека рама, която в зависимост от това дали е оборудвана с седалката за период след 6-тия месец или с коша за новородено, е около 12 кг. Параметър, който така е достоен за уважение. Алуминиева конструкция, както казахме, съответно колела, които са надувни, с идеята да бъдат с така още по-голям комфорт да гарантираме на бебето, в същото време и на родителите, особено когато бутат по неравности. В същото време разполагаме с изключително меки и приятни амортисьори, които по неравности допълнително вдигат комфорта при дългите разходки, когато времето е добро. Освен това, самите амортисьори разполагат с възможност да се втвърдяват. Тук отдолу разполагаме с щит, който се премества и съответно позволява, когато детето порасне и натоварването върху количката стане по-голямо, да втвърдим амортисьорите и да се умеем да запазим комфорта, който в самото начало е бил. По отношение на коша за новородено, той се характеризира така с няколко основни неща. Първо, конструкцията му е твърда, т.е. в долната част е пластмасова. В същото време самия кош разполага с възможност за регулация на гръбчето. Това нещо се осъществява посредством бутон, който бутон се намира на дъното на коша, като съответно с завъртането му позволяваме да се надигне гръбчето на детето. Тази функция обикновено се използва в периода между 3-ти и 6-тия месец, което позволява, дава възможност на майката да повдигне леко детето, за да може то да започне да се запознава със света около него. Сенникът е изключително дълбок, допълнително е подсилен, когато трябва да се използва количката в зимно време. Съответно разполагаме и с вентилационен отвор, който вентилационен отвор се намира в този участък. И изглежда ето по този начин. Разбира се, това се използва определено лятно време. Освен това, самия сенник има възможност да се сваля. Тоест, когато е изключително топло времето, можем да вентилираме детето по всякакъв начин. Друг интересен момент по отношение на този кош, който го прави така доста ексклюзивен, е, че има възможност да се сгъва, т.е. когато трябва да го транспортираме или да го съхраним на определено място, коша има възможност да става по-компактен и по-прибран. Другото важно като характеристика, нещо, което така доста от жените обръщат внимание и е важно за тях, защото е свързано с лесната употреба на коша за новородено, това е килограмите му. Изключително лек и удобен. Не на последно място искам да отбележа, че текстилите са изключително високо ниво. В случая виждате една трицветна комбинация, приятна, дизайнерска, много добре измислена. Другият аксесуар, който искам да представя, това е седалката за периода след 6-тия месец. Това като цяло е аксесуара, който се използва най-дълго време. Всички знаем, че коша за новородено се използва от новородено до 6-тия месец, а седалката се използва от 6-тия месец, докато решите да използвате изобщо детска количка. При нея характерно кое е? Имаме възможност да я позиционираме както по посока на движението, така и обратно. Това е въпрос на избор на родителя. Захваща се изключително леко, има си механизъм, който прищраква. По отношение на седалката, това, което можем да отбележим е изключително дълбок сенник, който буквално може да покрие цялото дете, ако ни засекат лоши атмосферни условия или съответно има прекалено много слънце. Освен това, самия сенник разполага също с вентилационен отвор, който вентилационен отвор гарантира комфорта на детето през лятото. И в същото време разполагаме с една от най-важните функции, която е според нас. Това е пълното легнало положение, което действително дига комфорта на едно съвсем различно ниво. Виждате, оформя се точно като легалце.
Регулация имаме на кръчетата, която се осъществява посредством бутони отстрани, нагоре съответно надолу. Имаме предпазен борд, който предпазен борд лесно се отмества на страна, обслужва се детето и съответно се връща в обратна посока. По отношение на текстилната част вътре, имаме допълнителна текстилна вложка, която омекотява, която дава по-голям комфорт за детето и в същото време е лесна за поддържане и за пране. Следващото нещо, на което искам да обърна внимание, това е 5-точкови обезопасителен колан, който всъщност гарантира комфорта на детето, сигурността за майката по време на разходките и съответно е направен по такъв начин, че затруднява детето да не може самоволно да го разкопчее. По отношение на багажното пространство, което доста от родителите така ценят високо, изключително добре изолирано, т.е. имаме възможност да слагаме неща, които да изискват по-голяма хигиена, не се праши, има достъп както отгоре, така и отстрани, т.е. достъпът до него е улеснен в зависимост от това, от коя страна ни е по-удобно да го направим. Характерно за тази количка е, че е изключително добре балансирана, т.е. когато преодоляваме неравности, бордюри или съответно минаваме по паваж, в случая преодоляването им става изключително лесно, без абсолютно никакво усилие. Освен това, самата дръжка има възможност за регулация, която регулация се осъществява в няколко посоки и дава възможност да се използва както за по-ниски, така и за по-високи родители. Освен това, имаме комфортно место за поставяне на чантата с куки, които са закрепени за нея, т.е. няма да ви се смъква надолу по време на разходките и ви гарантира удобство при нейната употреба. Както казахме, количката е оборудвана с дъждобран и с комарник, неща, които са абсолютно необходими при цялата употреба, през целия период от време, в който се използва количката. Друго, което можем да споменем в случая е, че всяка една количка Камарело се предлага и с столче за кола, което е допълнителен аксесуар. И хубавото в случая е това, че не са необходими допълнителни адаптери, за които да мислим дали сме ги взели със себе си или не. Тоест директно можем да кликнем столчето за кола върху шасито, да си свършим някаква работа и да се върнем. Като цяло предлагат се 10 цвята, разнообразието е достатъчно голямо, всеки един от вас може да провери в нашия електронен магазин. А от нас всичко добро и щастливо детство за вашите деца!